доходността от найем ще бъде горе-долу между 20 и 22%. Това е фойето, което решихме така да го направим с кожени дивани. Хората да могат тук, нали, като фойе. Да мога да седят да се почиват. Да. Супер. Стаите, които са така... Това са примерни стаите, всички изглеждат по един и същи начин. Да, има някои малко по-малки, някои по-големи, като във всяка една стая си има, за всеки човек си има легло, има си гардероб, има си телевизор, има си хладилник, има си маса във всяка една стая. Дели, да покажеш, тук си има и телевизор, има си местенца. Сега, за нашите стандарти, нали, много хора ще кажат, как така ще живеем на такова място? Просто да отидат в други общежития. Да отидат в Китай и Виетнам да видят за какво става въпрос. Това си е доста луксозно по тези критерии. Това е банята, да ме 4 бани. 100-летни, те са А колко хора ще живеят с това? 27-30 човек. 27-30 човек, с 4 бани и хора. Гената е направил за мен е нещо много умно, да ме сложил е перални и сушилни в същото място, където се готви. Защо? Защото така спестяваш супер много място. И всъщност го правиш пространство супер оптимизирано. Това е била идея. Това е възвръщаемостта на доходността от найем ще бъде горе-долу между 20 и 22%. 20 и 22%. Само да дадем да го съпоставим. Ако вие купите един апартамент, който е двустаен, сега в същия квартал, ако правите между 4 и 6% възвръщаемост от наем, това трябва да сме много хепи. Тук говорим за 20-22%. Като ти не си купил място, то е под наем. Да, това реално е рент-то-рент. Това е рент-то-рент. Да, рент-то-рент и правиш марджин от вдигане от самия бизнес модел. Да, аз казвам, нали, реално, ако трябва да закупим това помещение, ако трябва да го ремонтираме, дали на база на това, на обща стойност на инвестицията, смята рентабилността. Да. Това е рентабилността. Да. И това се предполага няколко десетки хиляди лева да направиш местата, да направиш ремонт, да направиш баните и да слагаш цялата техника вътре. Точно, вече зависи какъв вариант да видиш. Защото беше това биш офис, който така беше оформен на счетоводство, IT-та и така нататък. Имаше някакъв завършен вид, нямаше много голяма инвестиция